Три цвята. Бяло, зелено, червено. Бяло – чиста и свободна страна. Зелено – райската хубост на нашата земя. Червено – саможертвената готовност да я браним. За да издигнем святото българско знаме на Роженските поляни върху внушителен пилон висок 111 метра, България има нужда от всички нас. Национална дарителска кампания «България заслужава» под патронажа на президента на Република България Румен Радев. Защото България заслужава. Сърцето на Родопите, на Роженските поляни, на внушителен пилон от 111 метра ще се издигне българското знаме. Изборът на точно тази височина не е случайен. Повече обаче за кампанията и за символиката на идеята ще ни разкаже сега Симеон Караколев и актьорът Павел Иванов, които са при нас в студиото. Здравейте! Добро утро, радваме се, че сте при нас в студиото. Добро утро, благодарим ви за поканата. Господин Караколев, кажете ни сега за символиката. 111 метра. Не е случайно. Защо? Не е случайно. Почвам с така малко по-духовната страна на нещата. Единицата е един символ на едно ново начало. Ние в момента като общество, като народ се нуждаем точно това ново начало в нашите отношения помежду ни, въобще като цяло, като отношение към живота, ако щете. 111 000 са квадратните километри на България. Това олицетворява енергията, която ние ще съберем на 111 метра от 111 000 квадратни километра. А между другото, тази година се навършват и 111 години от освобождението на Родопите. И точно на Роженските поляни е минавала граничната бразда, която преди 111 години е разделяла българите от двете страни на границата. Така че е още една допълнителна символика 111 към всичко това, което правим с 111 метровия пилон. Господин Иванов, вие защо решихте да застанете за тази кампания? Аз съм щастлив, че господин Караколев и неговия екип се обърнаха към мен да застана до тях. Моята основна причина да го направя е много простичка. Една е и тя е родолюбие. Мисля, че това стои в корена и в основите на причините те самите и неговия екип да се захванат с тази дейност. Това е дарителска кампания. Колко средства са необходими, за да видим този пилон на Роженските поляни и кога трябва да е готов? Целият проект остойностихме в началото на около 1 милион лева, като вече значителна част от тях са така събрани под формата на предоставени услуги. Казвам вече, примерно, знамето ни е дарено, изкупните дейности ще бъдат дарени, арматурата за фундамента ще ни бъдат дарени, транспортиране, монтажни дейности и остава се да съберем сумата вече от порядъка, мисля, че на по-малко от 600 000 лева. Имаме грубо около месец и половина да ги съберем. И кога трябва да е готово знамето? Една дата знам за 13 юли. На 13 юли планираме да направим едно грандиозно и внушително откриване вечерта, с което буквално искаме да разклатим България, естествено. Като пилона трябва да бъде монтиран не по-късно от 1 юли. Затова ще ви трябва обаче голям екип, нали така? Хора, които ще трябва да се заемат с това монтиране. Затова ни трябват много българи, които да се преживеят с нас целият този исторически момент за нас. Господин Иванов, вие какво си мислехте, когато видяхме клипчето в началото, звучавахте именно символиката на българското знаме? Бялото, зеленото, червеното. Какво е за вас България, този триколор, който... Символиката на българското знаме ще бъде още по-красноречива и ще застане силно зад цялата кампания на 13 юли, точно деня преди откриването на фестивала, който ще се открие на 14, но съм сигурен, че екипа на господин Караколев ще покани хората да пристигнат малко по-рано, за да може да бъдат част от откриването на 13-ти. Ще има много български изпълнители и артисти, които ще съпроводят това откриване и те, заедно с нас, ще видят развяването на българския флаг през вечерта на 13-ти, ако не греша, може би това ще стане и още на обяд. И към двама ви такъв въпрос. Какво ви кара да си мислите точно това развяване на българския флаг? Всеки път, когато сте го виждали да се развява, по различни поводи? Вижте, извинявайте, господин Караков. Да. Това е за мен поне лично един елемент от тази национална гордост. От този дух, който трябва да показваме и не само на тези празници. Той по принцип трябва да го показваме постоянно. Това е тая принадлежност към страната ни.
Имаме ли тази принадлежност? Да, определено. Някой би задал въпроса, това ли е на дневен ред? Не са ли на дневен ред българското образование, българското здравеопазване, инфраструктурата ни, пътищата ни, така че да може и търговията да ходи по тези пътища успешно? И въпросът би бил напълно адекватен. Да, тези са нещата на дневен ред. Но те са на дневен ред, защото има българско начало, има български дух, национална принадлежност, привична за нас, която следваме и благодарение на нея, ние имаме намерението, здравеопазването, образованието и всичко останало да бъде наред. Ако ние нямаме такава идентичност, няма и смисъл, няма кого да здравеопазваме и кого да образоваме. Има ли нужда българина от такъв флаг, от едно знаме, което да е на 111 метра, за да му напомни, че е българин, ако е забравил в тези дни? Имаме нужда да събудим този дух. Това е нашия дух, който... Само ще спомена, че 5 века България не е имала такъв символ. Но е имала дух, българина е стоял този дух, който е държал този народ по някакъв начин. Това самосъзнание. И в един момент този дух вече го виждаме как в голяма част от нашето общество той буквално спи. Той не съществува, ако щете. Тоест няма нещо, което да ни обединява. Аз лично не знам, но и по-големи от мен съм чувал, които са казали, че те никога не помнят българския народ толкова разединен. Защо стигнахме до там? Защото този дух не живее в момента. Няма нещо, ние нямаме нещо, което да ни обединява. Господин Иванов, личности, защо? Паметници на културата, това са двете основни опорни точки, които трябва да се съхраняват и да се създават и отглеждат нови такива. Това е и една от причините ние да сме тук днес. Ценим ли достатъчно българското или, както вие казахте, сме забравили да го правим? За съжаление, не. Тоест, наблюдаваме една голяма част от чуждопоклонничество. Ние не спазваме традициите си, ние ги отхвърляме, ние признаваме други, но не и нашите. Ние си мислим, че някои така случайно тези традиции са озовали в един момент при нас. И едва ли не на нас ни харесва нещо друго и сме готови да се откажем от нашата традиция. Едно дърво без корен какво е? И си припомняме за традициите само по празниците сякаш. Да, ето на вечерята на 3 марта е сега. Но обединителната сила на Роженските поляни понякога доказва и обратното. Аз не мога да бъда категоричен в цифрите, може би господин Караколев ще ме подкрепи, но десетки хиляди са, а през годините има статистически данни за стотици хиляди души, които посещават въпросния събор. Много интересно, 1430 метра надморска височина и така нашето знаме ще бъде най-високо в сравнение с всички останали знамена, които имат различни държави. Защо трябва да сме първи? Това е статистиката. Ние не сме искали да сме първи. В един момент обаче статистически местоположението на Рожен и височината на този флаг на поставя на първо място в света. По точно това, нали, висок пилон, издигнат на така надморска височина. Всички останали, между другото, статистически пак... Кои са другите високи да, пилони? Да, това ще я кажа. Статистически нашия пилон на височина е 13-ти в света. Но всички останали преди нашия са на надморска височина до 300 метра. Не повече, до 400, ако не се лъжа. Като височина, като относителна височина, нашия пилон ще бъде най-висок в Европейския съюз. Може ли да е опасно, че сме на такава висока надморска височина, да ни би да падне пилон или всичко е съобразено, знамето да се скъса от силния вятър? Всичко е съобразено. Хубавото е, че има съседни на нас държави, които са доста по-напредничави в този тип съоръжения и въобще като цяло издигане на символа. Тези държави са проектирали съответно такива съоръжения, които да издържат на ветрове на над 180 км в час и съответно знамето да е доста по-издържливо. Освен на тази кампания, преди това имате други кампании за най-голямото знаме в България. Другият проект е за 11 100 подарени знамена по случай Деня на независимостта на България. Защо всички тези кампании? Отново, за да си напомняме за българското. Как да кажа? Тоест, певците, защо пеят тези песни? Защо ги изпяват? Точно така ги усещат. По някакъв начин така усещат дадена ситуация или даден момент, или дадено вътрешно, ако щете и усещане. Предполагам и акторите по същия начин се изразяват. Нашия екип се изразява по този начин. Тоест, ние намираме в това смисъл и кауза да го правим, да го разпространяваме сред хората. След тази кампания, коя би била следващата? Тайна. Няма ли да ни споделите? А тайна ли е? Имаме ли възможността да споделим кой изпълнител ще открие? Мисля, че не е тайна, Лили Иванова. Да. Знаем, че ще бъде там. Да, ще използвам ефира, т.е. веднага да отправя благодарности към нея, към екипа им, че толкова радушно приеха поканата ни да се присъединят.
А мисля, че всички гости на това грандиозно събитие, говорим за откриването един ден преди Роженския събор, ще направим това откриване, ще се насладят на тази първо уникална жена и съответно после уникална изпълнителка. Разговаряхте ли с нея? Тя какво ви каза? Защо застава зад тази кауза? Аз мисля, че всеки един искрено обичащ страната си българин няма нужда от допълнително обяснение защо застава зад тази кауза. Дори в момента това е нашия ход и към бизнеса. Тоест, бизнесът се отнася също по същия начин, нали, и приветства тази кампания. Всеки казва, да, това е моментът. Наистина имаме нужда от това. Тоест, ние имаме нужда от нещо, което да ни обединява. Може би напинава да ни кажете двамата, какво е за вас България? В крайна сметка сме в навечерието на 3 март, говорим си за българското знаме. Какво е за вас България и към двамата? България, какво може да бъде за нас? Това е страната на моето семейство и на семейството, което аз създавам. Няма по-хубаво това наистина да се създават семейства и да продължават поколенията българите, господин Караколев. И минало, и настояще, и бъдеще. Това за мен е България. Много хубаво, чудесен финал. Благодарим ви много за този разговор.